продължава почистването на преспите и падналите дървета, както и отстраняването на аварираните автомобили по пътя Варна-Добрич. Съобщих от пресцентъра на АПИ. Във Варна беше обявено дистанционно обучение, след като клони и дървета нанесоха щети по инфраструктурата и блокираха пътни артерии. В 4 училища обучението в електронна среда ще продължи не само днес, а и в следващите 2 дни. Причината – необходимо е време за отстраняване на щети от ураганния вятър. Липсват керамиди, които или са на земята, или са разпръснати по целия покрив. За радост няма отдепени керамиди, а само капаците горе от билото. Преди малко идва фирма за оглед, отидаха да търсят съответните материали, които са им необходими. Мисля, че в такъв момент е добре да помогнем и на общината. Положението е сериозно. А в Бургас бурята отнесла почти целия плаж. От заведенията по плажните ивици разчистват следите от природната стихия, а хората настояват да се разшири издигането на диги по плажовете. Със заповед на предходния областен управител изграждането им е забранено след редица сигнали за тежка техника по плажните ивици. Беше много страшно, още не знаем ще сте. Водата беше стигнала почти до алеята. Целият бар е залят. Какво друго беше отнесла водата? Барбарони, маси, всичко. Откакто не правят дига, само такива бури идват и назаливат. Смятате, че трябва да има диги? А вие не смятате ли, че трябва да има плаж в Бургас? Това е отговора ми. Трябва да има плаж в Бургас, ако не се защитим от природните стихии, плаж няма да има. Жителите на морската столица приемат спокойно природното бедствие. На морето винаги е така и било. Не е като Балкана да има какво да го спре, що вятъра, какво... Тук си е отворено. Ние си му казваме ячик. Всички пътища в региона вече са проходими. Областният управител ще поиска прекратяването на договора с фирмата за почистване, след като се наложи да се пренасочат машините от магистрала Тракия, за да се чистят пътищата в региона. Една от мерките, които ще поискаме, областният управител, областна дирекция на МВР и пожарната да имат достъп до GPS-те на снегопочистващите машини, за да може да не се чудим дали някъде има машина или не. От АПИ апелират шофьорите да тръгнат на път с автомобили, подготвени за зимни условия, да карат с повишено внимание и съобразена скорост, като спазват необходимата дистанция и да не предприемат резки маневри.